Един съвсем скорошен геополитически анализ поставя България, да, точно България, в центъра на един потенциален военен конфликт между Съединените щати и Иран. Според анализатора Валентин Кардамски, страната ни може да се окаже изложена на съвсем пряка заплаха. Хайде да разгледаме защо смятат така. Всичко започва с този въпрос. Един въпрос, който звучи, доста директно и плашещо. Напрежението в Близкия изток е може би на най-високото си ниво от години. Американското военно присъствие там се сравнява с това преди инвазията в Ирак през 2003. Но как една толкова далечна криза може да засегне пряко България? И тук анализът става конкретен. Твърди се, че България е в една, меко казано, уникално уязвима позиция. А причината, според автора, се крие в нещо много специфично – разполагането на американски военни активи точно тук, на наша територия. Ето го и ключовия момент, който анализът изтъква – контрастът. Защото се твърди, че докато на летища София има разположени американски бойни самолети, то в съседните държави, като Турция, Гърция и Румъния, които имат дори по-големи натовски бази, такива просто липсват. Точно този факт, според Кардамаски, превръща България в някак по-лесна и ясна мишена за евентуален ирански ответен удар. Но нещата не спират до тук. Анализът предлага една доста по-сложна теория. Според нея не става дума за пълномащабна, тотална война, а за нещо, което звучи почти, парадоксално – контролиран конфликт. Какво изобщо означава контролиран конфликт? Според тази теория, това си е военен удар, който обаче е предварително някакси уговорен между двете страни. Целта му не е окупация, не е унищожение, а постигането на много специфични, може би дори скрити, политически и икономически цели. И всичко това, без да се отприщва пълният хаос на една истинска война. Добре де, каква е логиката зад една толкова дръзка теория? Според анализа, тя е желязна. Една пълномащабна война за завладяване на Иран просто не носи никакви стратегически ползи за САЩ. Няма териториални придобивки, няма ясна геополитическа печалба. И това означава, че истинските мотиви трябва да се търсят някъде другаде. И така, стигаме до въпроса за милиони. Защо? Защо да се прави всичко това? Анализът очертава две основни предполагаеми причини, които биха могли да стоят зад един такъв режисиран, контролиран сблъсък. Първият мотив е чисто икономически. Представете си, удар по Иран, който затваря Ормузския проток, дори и за кратко. Това веднага би предизвикало енергиен шок. Цените на петрола ще излетят до небето, а Европа, която е силно зависима, ще бъде принудена да купува по-скъп американски петрол. Вторият мотив пък е политически. Да се направи, така да се каже, услуга на израелското правителство точно преди ключови избори. Да му се даде една политическа победа чрез демонстрация на сила срещу общия им враг – Иран. Разбира се, геополитиката не е театър и плановете, често се провалят. Затова анализът разглежда и алтернативният, далеч по-мрачен сценарий. Какво се случва, ако контролът бъде изгубен и конфликтът ескалира непланирано? Ето това число тук говори повече от 1000 думи – 2000 километра. Това е приблизителният обсек на иранските балистични ракети. И той поставя не само България, целия ни регион в обхвата им. Според този сценарий последва верижна реакция с абсолютно катастрофални последици. Първо, Иран отвръща на удара по американски съюзници в региона. След това целият шиитски свят се обединява. Накрая, глобални сили като Русия и Китай, които подкрепят Техеран, се намесват. И какъв е резултатът? Иран се превръща в новото прокси бойно поле на света. Нещо като една, както я нарича анализът, американска Украйна. Но, независимо дали ще бъде контролиран или неконтролиран, според този анализ, някаква форма на военни действия изглежда почти неизбежна. А причината за тази фатална неизбежност е съвсем прагматична. Вижте, натрупана е огромна военна мощ. Самолетоносъци, самолети, хиляди войници. Похарчени са милиарди долари. Да се изтегли цялата тази армада без никакъв видим резултат би било политически невъзможно да се обясни на американските данъкоплатци.
И тук стигаме до една метафора от анализа на Кардамски, която обобщава всичко перфектно. Струпаната военна сила е като заредена пушка, окачена на стената в първо действие на пиеса. Всеки в публиката знае, че до края на представлянето тя ще гръмне. Въпросът не е дали, а как и кога. И така, цялата тази гледна точка ни оставя с един фундаментален въпрос. Дали наблюдаваме някакъв внимателно режисиран геополитически спектакъл с вече предрешен финал? Или път светът действително е на ръба на една напълно непредвидима и потенциално опустошителна война, в чийто обхват, за съжаление, може да попадне и България? Отговорът, както винаги, предстои да видим.